Роко! Роко! Ела тук. Ела тук. Оле. Хубав е. А моите тако са уния, ама с не са зарежда с батерии, чувам. А, те бе? Я оти чак там. Аз там ли съм? Е така пред нас, браво, мътите, браво. Ай. Ай. Търси, ай. Не. Аз взел декември месец, бе, добре. Декември, аз си тъс гъна, ето има 5 лов, говоря. О. Ами за фазани си излизало, ама за пътпадъци не. Аз не дойде на мой, той пътпадъци ще завани да ги познавам, а трябва да убием някой. Той не е виждал такова. Ама и като сит направо забила рязко. Да. Сега като ударя толкова не му се лоди твърди, ама там като идем ти баир 100 метра напред, се дръж човек. Роко, полека. Аз ме накефти малко как направи стойка на първото. Да, то тъй трябва да е, да. Мария, там гледай. Той не му взе толкова. Не бил зареден от миналата година. Мария, виж. Виждаш ли?